на 4. И сега ще го отворя. Така. Али да е. Да извадим това нещо. Така. Ето го включим. Ето. 4 на 4. И остава само да разбера как се нарежда. Ще снимам клип някой друг път, да ви покажа как се реди копчето. Има и поставка, но не ми се вади сега. Ето това черното е поставката, но се маха тази кутия. Не ми се вади сега. Окей.